Трябва в оставащото време все пак да довършим най-основни такива моменти, теми от курса по логика и също да бъдете оценени справедливо, обаче от вас се зависи, нали, степента. Кой каквито амбиции има, той трябвало е много отрано да започне да работи, да ги постигне. Не дайте в последните моменти, нали, защото това е български менталитет. Последния момент, когато ножа опре до кока, трябва да се размърдват. Коя е темата при вас? Грешките. Така, грешките. Добре. Сега вижте, практически две теми, същността и езикът, като са хубави теми, обаче ще трябва да ги прескочим. Някой, ако ще е много заинтересувал, не му пречи да прочете така нещо да научи. Да. Не ме питайте мен за такива работи. Що ме занимавате с глупости? Не занимавате. Така, значи, другия път темата ще бъде понятията. Понятията. Така. Сега обясних как ние с вас, защо с вашия клас не завършихме по първия цикъл, миналия път? Какво стана? Миналия път е почивка. Какво? Аз знам, че почиваме, ама всички девети класове завършихме с първия цикъл. Вашия нещо, вие ли се замачахте, аз се забравих. Той час ще уходим. Добре. Хайде. Сега всички, които за днес са чели, са си направили изводи. Тук няколко човека, чакайте точно и за вас, решили задачата на Айнщайн, искат да им пишат точки. Колко човека сте вие? Вашия клас гений. И какво ще направим? Вижте, аз бях казал на тия, които са решили, ето дъската, оня, който ако са двама са се сътрудничили, двамата излизат, нали? Ако е сам, сам. Да се за много кратко време, виждате, нямаме никакво време, да се опита така основните стъпки да обясни как е, ама да се постарае разбираемо и други хора да им просветне как се решава. Може ли? Аз съм решил, обаче не съм си писала стъпки. Ако сте си ги запомнили. Така, ма вижте, всички имат записани и ми казват, прочетете ми дали е вярно. И аз сега, ако седна да чета на всеки. Освен това, се оказа, аз ги намерих в интернет и имат подробни решения. Така, значи, който истински разбрал, сам самостоятелно го е осмислил и решил, за него няма да е трудност да го обясни. Излизайте. Така, обаче, вие си поработете тук, като станете готови, нали, ще кажете. А ние в това време ще слушаме за грешките. Така, хайде, кой желая? Заповядайте. Значи, грешката е за усвоение. Да. По всичките си изводи, да. Наведнъж. Тя е осъзнана и повече предположно смисъл. Ей, всички слушат внимателно. Някои хората
пише без да искат и без да го осъзнават. Чакайте, те са един екип след това. Следователно, нашия разсъдък се изправя срещу самия себе си. Той се противопоставя на това, че е способен, че е способност за истинско познание. Илюзията стои в центъра на грешките, понеже тя не кара да мислим. Грешките за истината са. Всичко това могат да заключат, че грешката е неосъзнана заблуда на разсъдъка, който създава илюзия, че е истина. Така, да, и нататък. Има ли други илюзии? Да, за другите две точки. По всички точки, всичките си изглежда. Грешките са няколко. Вида. Частична грешка, която може да бъде поправена, нелепата грешка или още абсурд, тя е забележима и за най-обикновения разсъдък. Тоталната грешка, тя е нещо, което излиза от границата на разсъдъка и не може да се смята, че идва от разсъдък. И трета точка, има и случаи, в които хората биват повлечени в иллюзията без да осъзнават. Например, магиосниците успяват да отдели чуждия разсъдък в нещо, което не е истина. Това става, когато разсъдъка не може да забележи грешката на другите хора. Ние винаги можем да решим колкото и да сме съвършени, но трябва да се пазим на възможност. Така, кой е друг? Хайде, четете. Значи, грешката се получава, когато се движи възпъртно разна иллюзия, т.е. когато се стигне да реши. Грешките ще имат различни така впечатлението ми. Старайте се винаги, каквото сте го разбрали, по свой начин, със свои думи, кратко, колкото може по-кратко. Окаже ли се, че чуваме такива изречения, произволно взети от учебника, приписани, нещата се обезсмислят? Давайте. Всеки човек реши на грешка, ние други я осъзнава, че тя бива разбирана като истина, като истина, като всъщност е иллюзия. Всяка грешка, която допуснем, има нещо верно. Не, че тя би била пълна грешка, която е невъзможна. По трета точка, никоя грешка не може да се осъзнае, без тя да бъде определена, оприличена на иллюзия. Четвърта точка е как да влаза избягване на грешка. Да мислим сам, да вярваш на собствената си ум и да не мислиш от името на другите. Така, добре, давайте. След това. Грешката се допитува от заражение, което се приема за обективно, което прави разсъдъка. За втора точка грешки са тотална грешка, нелепа грешка на всички тези грешки и имат нужда от признанието. За трета точка няма безгрешни хора, защото винаги човек се дава иллюзия. И на четвърта грешка няма правила за предпазване на грешките. По-добре да е Thank you.
грешката произлиза... Само едно нещо. Тук, нали, то пише в учебника, тотална грешка няма. Обаче оня, който се отказал от мисленето, той май допуска тотална грешка. Не? Грешката произлиза от познанието. Няма безгрешен човек, но сгрешим ли е хубаво да се получим от грешката? Тя е истина, илюзия, която се смесва с истината. Има много видове грешки, нелепици, абсурди, присмехи, но има и грешки, които не могат да бъдат извинени с нищо, дори с илюзията. Такъв вид грешки имат големи последици. Човек, за да избягва грешките, означава да се пази от илюзията, а това няма как да стане. Мисълта е в основата на грешките. Единственият човек, който прави, може би, по-малко грешки, е този, който въобще не мисли. Но неговата грешка е най-явна, той не мисли. Затова няма как да избягваме грешките. И четвърто, основното нещо за тези правила е да ползваш разума, който те съпътства. Единственото гибелно за него е да подрежава сляпо мисленето на друг. Трябва сам да се справиш, независимо от изхода на затруднението. Така, я само до тук, защото ще забравя, така, които ми се видяха по-старателно, по-внимателно са се занимавали, по-добри изводи. Казвайте си номерата да завършите. Така, 14. Вие? На него 3 точки. Втори ли? Никаква точка няма до това. Така ли? Е, защо ги не са записани? Миналия път съм ви писал, ма вие си тръгнахте, така ли, по-рано? Нали сте 9 Д? Да. Аз да не съм ги писал на някой... Сигурен сте, така ли? Логика не. Така. Добре. Писах ви ги, вие ги видяхте. Тъй... Втори номер. И как са изчезнали те? Някакви има... Аз ще писах на 12 номер. И 12 няма нищо. Как, кой номер? 22. Да, история. Така. 19. Така, кой? И той малко по-добре ми се видя, така. А, кой друг чете, да? 30. Така. Някой друг чете ли? Хайде сега давайте. От тук нататък на ново почваме. На чисто. Грешката представлява иллюзия за истина. Грешка, съдъкът се отклонява от своята същност и закони. Ако има една сила, която пише в щика на познание, че то ние никога няма да го решим, семейството не да има истинността на системността и системността на съдъка, който до вярата, да че това е първа. Втора, всяко грешно съждение, винаги има нещо. Този, който е казал абсурд, може да види грешката си само като слажен. И грешка, свързана с нарушаването на принципи, се нарича принцип на грешка. Трета точка, суровото познание има грешки, те не пречат на по-нататъчните познаватели на мнение. Суровото познание е такова, което се открива до това, което обрява познанието на другите. Знание съдържа в себе си риска от грешка. Ние не можем да осъзнаем някаква грешка, без да посочим иллюзията, която е важна. Това е трета точка. Така, добре. И четвърта, много думи могат да се изсекат правила за избягване на грешките. Въпреки това има такива. Така, кой номер? 25. Така да пиша направо, защото е, той има за двама човека събрал този. Така, кой е друг? Давайте. Аз сега ще ви кажа на вас. Вие ще наблюдавате техното обяснение. Ако некъде спрят, вие трябва да се наместите и да помогнете. Давайте. Каква каза педагогическа ли? Как? Психологическа. Да. Да. Да.
успеем да си поставяме на гледната точка. Кой номер? 23. Така. Хайде за кое. Никой не слуша, само аз. Където? Кой номер? Така. Хайде следващия. Да. Ей, ще ви отнема точките. Вие сега минахте и край, почнаха да бърборят. Какой номер? А не е истина това, което каза, с което започна, че грешката била противоположност на истината. Коя е противоположността на истината? Не е истината. Не е истината. А противоположност на грешката кое е? Противоположност на грешката. Правилното. Ей, сега няма да точно господи. Безгрешността, нали? Да. Ама такова няма, нали? Хората безгрешни хора няма. Няма. Кой номер беше? 16. Така. Заповядай.
кратки, много хубаво, да. Дай. Точки почвам да вярно, че всеки греши, примерно Бойко Борисов, никога. Кой номер си? Той е оракул, каквото каже. Браво, браво. Да.
Е, правите очевидна грешка, не слушате изобщо. И вие трябва нещо да научите за грешките, ще помислите за безгрешни. Да. Трябва да се стане родиния. Еднакви правила, да не върваме на грешките, да се спорим. Да се разбере някой, че е грешен, то бъде трябва да изкаже мнението си друг. По-добре е човек да мисли и изказва толкова мнение, въпреки че може да реши, колкото да продължаваме. Значи, колко хора искат още да четат? Браво, браво. Ще подберете най-важното, защото дълги такива вече няма време. Кой е на нас? 15? 11? Така. Давайте. Първо, човек не иска да реши, но това да се направи, той го осъзнава, тъй като според него той не иска да прави. Когато приемем нещо, което вярваме в вярваме. Втора точка, всяко нещо, което правим, се частично, ние има някакво да изправим. Има различни видове грешки, но няма тотална грешка, която всичко е грешка. Грешката е да се грешим, нормално човек да се заблуди и да изпадне в видове. Така, до тук. Чакай, кой номер си? Дави, хайде тук по ред. 28 ли каза? Да. Така. Давай нататък. Кой номер си? Кой? 10. Имаш голяма грешка, до този момент не си се обаждал тук и нямаш никакви точки. Давай. Кой е номер? Право. Да. Давай. Какой номер? 17. Така. Най-важното е, даже ако има нещо ново, което до този момент не е чуто, на него му дайте предимство. Така. Нищо не чуваме. Ей, май, хайде да приключваме вече. Давайте. Еми отначало нищо не чуваме.
Така, кой номер? Е, вие всичките се... А как ще стане? Вие защо чакахте до този момент, ето до последния момент? Значи, свършвам до тук вече. Кой колкото събрал точки толкова? Я сега ми казвам, тия дето са ли тази задачата, на вас, защото вие не сте си дали труда. Ще опитат да ви го обяснят. Много внимателно трябва да се слуша. А вие дебнете, ако някъде спрат и се объркат, значи ще внимавате вярно ли да съждават. Аз ви погрежда, който се обадят, това ще ме подлея на точка. Давайте. Ези тази са дадени по условия. С това ги написахме предварително. Чудно беше да живеят в една, втората синя. Идете малко по-късно. Те слушат и ще видим реакцията, ако се окаже, че някъде се заблудят или не успеят да какво да се трябва. Давайте. Вие спряхте, дайте. Вече се живее в жълта къща, защото момичан не живее в червената. Бялата да може да е първа, защото голяма от нея е зелената. Не може да е зелената, защото в дясно от вече живее в синята къща. Съдбата не е синята, защото той къща си. Съдбата му това да е жълта. Наистина много хора Чакайте. Няма обаче това време. Аз ви предлагам така. Днес колко часа има? 6, 7. Не, няма така. Да. Куча и швед. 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 Куча и швед
чайнето и чай. Чай. Чай не пи чай. Шведа става ясно, че пие бира и пуши мантиот. Шведа. Пише бира, пие бира и пуши мантиот. Човека, който ни слуша това мала момичица, изневателно отред, защото човек, който ни слуша това мала, гледа ти изневателно трябва да шредата, тъй го има втората, има конова, че тук да слуша. За Норвежията остава опцията да пие вода. Те обясняват обаче на себе си обясняват. Еми да плащат. Те си говорят на себе си. От това следва, че ще имаме жителите на тяхно пише малово. Втория дом ще е малко. Откъдето излиза, че норвежеца има косове. От тези хвачи остават тезлата, че рибата в момента живее за нея, така ще пишете по широко. Ей, ало, ще ми кажа си зея. Чухте тяко, имате ли някакви чуя? Ние карат отзад. Те карат отзад, където нас правим по работа. Те се намесат на изключване. Да, с който е в интернет. Той баше е си дошло. Това
значи две наказателни, значи ставате с 3 точки, което значи човек. 18 има 5 точки, което означава 4. 19 има 3 точки, значи 3. 20 има 2, 4, 6, 8, 10, 6. 21 има 4 точки, 4. 22 има 5 точки, също 4. 23 има 2, 4, 6. 24 има 5 точки, 4. 25 има 0 точки, 6. 26 има 0 точки, няма 2. 27 има 2, 4, 6, 7. Добре. 8, значи 10. 28 има 6. 29 има 6 точки, което значи 6.